Публично провъзгласяване на свободна воля от жив мъж със собствено име Красимир, син на баща Боян и майка Николинка от родовете Костови и Савеви, до ООН Ню Йорк, United Nations, ООН Женева, Министерство на правосъдието, Министерство на вътрешните работи, Президентство, Ватикана. Волеизявление за самоопределение. Документът е съставен под номер К2667532. Аз съм живо, духовно, свободно, суверенно същество, мъж с вечно жива божествена душа, въплатена в тялото ми, състоящо се от плът, кости и кръв. Надарен съм с дух, разум, свободна воля, съвест, чест и достоинство. Сътворен съм по образ и подобие на Първотвореца. Наречен съм от родителите си със собствено име Красимир. Продължение съм на българските родове Костови и Савеви, както и други неизвестни за мен родове. Син съм на живородена жена Николинка от рода Савеви и живороден мъж Боян от рода Костови. Правовият ми статус е жив човек. Правосубектност – човек с пълни права. Народ – суверен. Живороден съм на земята, на сушата, на Балканския полуостров, на 184 метра над морското равнище, на 43.27 градуса географска ширина и 26.91 градуса географска дължина, в лето 7483 от сътворението на света, в 16-тия ден от месец Сърпен, съответстващ на ден 16 от месец юли на лето 1975 от раждането на Исус Христос по Григорианския календар. Заявявам, че съм жив както преди, така и сега и в бъдеще, и от раждането ми до сега не съм пропадал без звезд нито в морето, нито на сушата. Между мен и Твореца няма посредници. Живея по коните на мирозданието и по съвест. Не признавам никаква власт над мен или ограничения по отношение на мен на никакви фикции, лица, организации, същности, същества, юрисдикции, граници, закони, правила и системи. Не съм нито физическо, нито юридическо лице, нито гражданин, нито едно от следните. Лице, персона, мигрант, емигрант, данъкоплатец, избирател, длъжник, титуляр, потребител, пациент, шофьор, водач на МПС, пешеходец, товар, раб Божий и други подобни. В част съм от коренния народ българи и живея на принадлежащите ни земи. Не дължа и не съм задължен с нищо на никого. Аз съм самостоятелна автономна юридическа единица. Заявявам правата си на собственост по рождение, като властник и наследник на планетата Земя в минало, настояще и бъдеще, на своята част от всички нейни ресурси, полезни и изкопаеми, включително изделията изработени от тях, както и правото на резултатите от труда и творчеството ми, както и правото на собственост на името, душата, тялото и ума ми. Като дееспособен мъж не се нуждае от опекуни и други подобни претендиращи да управляват моите ресурси, активи, имущество и родово наследство. Властта си упражнявам непосредствено. Не се нуждая от услуги, които не съм поръчвал на системата, държави, общества или на други лица и организации. Защитен съм от Първотвореца и от международното публично право. Лишавам всички хора, същества и лица, свързани с мен и моето име, от техните фидуциарни обвързаности и задължения. Тръстове, основани на лъжливи презумпции, обявявам за фалшиви, лъжливи и нямащи имущество. Отричам се, развалям и анулирам по собствена воля всички уговорки, договори, както и договори на доверително управление, сключени с мен или моята персони в минало, настояще и бъдеще, чрез така нареченото мълчаливо съгласие, с измама, чрез скрит смисъл вложен в тях, или такива, които ме въвеждат в заблуда, с неразкрити пълни условия, както и такива, които са сключени,
без моето осъзнато съгласие, както и договори, в които отсъстват мои условия, обявявам ги за недействителни и правно нищожни. Мълчанието ми или бездействието ми по една или друга причина в каквато и да е ситуация или случай, или невъзможността за отговор по каквато и да е причина, като закъснение, неспазване или изтичане на срокове, непредоставяне право на отговор или други, не може да бъде считано за съгласие от моя страна на отправени към мен оферти, както и за съгласие за влизане в договорни отношения с когото и да било. Отричам се от всички клетви, направени от мен в миналото, и ги анулирам, оттеглям, отзовавам и анулирам всички подписи, включително електронни такива, както и кръв, отпечатъци от пръсти и крака в качеството на подписи и съгласия, получени, взети или поставени от мен живият мъж собственоръчно посредством принуда, манипулация или чрез измама върху документи и договори с скрит смисъл и съдържание от юридическата фикция гражданина, лицето, персоната Красимир Боянов Костов и Красимир Боянов Костов, изписано с главни букви и в различна последователност, създадено на мое име от държавата, съм единствено бенефициар и сгодополучател. Документа, наречен лична карта, по никакъв начин не ме представя. Аз не се разпознавам в него. Не може да бъде считан за договор между мен и държавата, след като не са разкрити пълните условия на договора, тъй като в него е скрито юридическо лице чрез измама и не може да бъде използван в мой ущърб. Но мога да го използвам в моя полза по начин угоден за мен. С настоящото волеизявление влизам в качеството си на генерален изпълнител и главен разпоредител имущество на физическото лице. Всички активи, полагащи се на мен, живият мъж, живият човек, както и тези, писани на името на персоната, гражданин, лицето, като метална сметка, колатерална сметка, земи, имоти, средства за съществуване, ресурси, преминават в мое владение от този момент нататък. По моя воля забранявам да ми бъдат присвоявани цифрова идентичност, статуси, имена, персони, номера и други. Забранявам да ми бъдат вменявани вина, отговорности, задължения, здравословно или психично състояние и други. Забранявам против волята ми да бъда тестван, изследван, медицински манипулиран, в тялото ми да бъдат въвеждани нанотехнологии. Забранявам да бъда регистриран, следен, преследван, записван, проверяван, подслушван, задържан, отвличан, идентифициран, разпитван, съден. Категорично забранявам събирането, изземването, обработката и ползването, съхраняването или предаването от когото и да било на когото и да било на принадлежащата ми информация и биологичен материал от какъвто и да е тип, събирани за мен по какъвто и да е начин, чрез каквито и да е средства и методи и по каквито и да е причини, като биометрична, походка, осанка, лице, коса, глас, говор, форма, структура и цвят на ириса на очите, отпечатъци на пръсти, кръв, ДНК и други проистичащи от мен моето изображение и името ми. Забранявам на всички същности, същества и лица да въздействат на моите душа, дух, ум, разум, памет, съзнание и тяло със своите деструктивни програми, инсталации и пропаганда. Всичко, което ми е било отнето като права, време, енергия, наследство, средства, ресурси и други, да ми бъде възстановено с 20% годишна лихва в пълен размер за времето от раждането ми до сега, от отговорните за това в едногодишен срок от тяхното уведомяване. Аз съм притежател на абсолютна власт и суверенитет. В случай на нарушаване на волята ми или потъпване на каквото и да е мое право по рождение или човешко такова, както и грубо физическо от хора, същества, същности или физически и длъжностни лица,
нека те да понесат пълната материална, физическа и кармична отговорност и да бъда възмезден от тях за нанесения ми от ущърб с обезчетение, определено от мен за хора и физически лица според деянието от 10 000 евро до 1 милион евро или равностойността им в злато, в случай когато не съм определил сумата и максималната, а за корпорации и организации на стойност 999 милиона лири стерлинги или 15 тона злато, проба 999.9 или друг равнозначен физически актив, имаш същата покупателна способност като това на злато към момента на обнародване на волеизявлението, който ще се използва и ще е валиден за в бъдеще. Всички взаимодействия с мен от представители на системата могат да се извършат единствено при наличие на договор, сключен с мен и живия човек, са разкрити всички условия по него и след представяне на нотариално заверено пълномощно от работодателя на лицето. При опит или осъществяване на физическо или друго въздействие срещу мен, моето семейство и имуществото ми против моята воля, пълната лична и материална отговорност за последствията да бъдат за сметка на инициаторите и изпълнителите на подобни действия. Като единствен разпоредител на най-ценния мой ресурс – време, разпореждам по своя воля материалната отговорност за деянието отнемане на време за физически, длъжностни и юридически лица за всеки по-отделно да бъде в размер на 100 грама злато проба 999.9 или равностойността им в местната валута за 1 минута изгубено време. Всички задължения по нарушаване на волята ми да бъдат изплатени в едноседмичен срок от извършване на деянието. При неизплащане на сумата в указания срок, след изтичането му за всички длъжници влизат в сила Вселенския кон карма. На автора и притежателя на този документ да се оказва всякакъв вид подкрепа и помощ от системи, органи, лица и институции. Получилите волеизявлението се задължават да уведомят всички по веригата в системата. Настоящото волеизявление важи на всички територии, за всички системи, лица, хора, същности, юрисдикции, мрежи и пространства. То е ретроактивно и правото да го допълва и тълкува има само автора. Индосамент забранявам. Всички права и свободи запазени, без ущърб за мен, моите семейство, род и имущество. Обнародвано в 2024 лето от рождението на Исус Христос, месец Тревен, юни, ден 6.